Здравейте! Казвам се Ветка Петкова и съм артист и професионална оперна певица. Имам богат опит на сцената, зад микрофона и камерата. Говоря руски, италиански и малко френски език. В свободното си време обичам да пътувам. Обичам хубавата храна и да катеря планината с любими приятели. Много бих се радвала, ако съм част от вашия проект. Благодаря ви!